Здрасти, заповядайте, че идвам към. Добър ден, казвам се Шкър Метин Рашид и съм управител на заложна къща Мега 2018. Днес ще поговорим по тема заложни къщи, по причина, че някои от нашите клиенти имат доста въпроси и от 30-40% от населението не знаят какво е заложна къща. Интервюто ще е тип въпроси и отговори. Приготвихме няколко въпроса, които най-често се задават от наши клиенти. Те са: какво е заложна къща, какво може да се заложи, как оценяваме и права на клиента. Първо, какво е заложна къща? Заложна къща е обект, който дава кредити срещу залози. Какво може да се заложи? По-конкретно, залозите могат да бъдат GSM апарати, лаптопи, телевизори, черна и бяла техника, злата и естествено автомобили. Трети въпрос: как оценяваме даден залог? Ще дам пример за залози като злата и GSM, тъй като те са най-често заложени вещи. Златото оценяваме 5% под борсова цена, GSM-ите ги оценяваме 60% от пазарната им цена. Четвърти въпрос: права на клиента. Преди да разкажа за правата на клиента, да кажем, че клиентът е заложил на първи залог. Срока на договор е 30 дена. Той след 30 ден трябва да плати лихвите си. Ако не си ги е платил, заложната къща трябва да изчака 7 работни дена от падежната дата, когато е заложен вещта. След това той може и да си го откупи частично. Това е, например, залога е 2000 лева и клиента има 1000 лева този месец и той си плаща лихвите и от основната сума 1000 още, и за другия месец му става само 1000 и се изчисляват лихви само на тези 1000 лева. Само да добавя към четвъртия въпрос, права на клиента, че клиента може да си откупи залога преди падежната дата. Тогава се изчисляват лихви само до тези, например, ако си го е заложил на първи и си го вземе на 10, той си плаща само лихви за тези 10 дена. Това беше важно, защото някои клиенти не го знаят. Очакваме нашите клиенти на адрес улица Отец Пейси номер 13 и може да напишете в Google Maps заложна къща Мега.